И здравейте, хора! Днес ще да ви покажа малко инфо за сървъра. Така, това е спауна. И чулагла. Вижте го колко е хубав. Ето го така. Така. Ще ви покажа абсолютно всичките ларпове. На Лордбанк да отидем сега. Yes, взех го. Така, вторият ларп боулинг. Къде знам какво се прави? На третия ларп, чест евент. Вижте честовете. Забравих кога ще има евент. Разбира къде ще. Добре. Да, той ми е любимото. Чай, само да отида на Warp PvP да взема пържоли. Оп! И да, ще падна в лавата. Няма да падна. Така. Да, тук да влезем. Но тук така. И аз не знам къде отивам. Тук така. Тъй. О, браво е! Сега тук. Оп. Оп. Ще падна. Не, мъртъв съм. И така. Другия лап, който ще ви покажа. Warp Drop. Аре, къде са дропарите? Ай. Warp Enchant. Да, тук да е Enchant от нещата. Аре? Просто бавно зарежда. 30 лева. Енда. Да, доста хубав сървър по принцип. На мен доста ми харесва. Blackfish.
там да лови малко рибка. Аре, една ще хвана само и... Ето тук ще я сложа. Добре, по-напред. Така. Ето. Скука. Аре бе, няма ли риби бе? Аре бе, омръзна ми да чакам. Взех. Къде съм? Поставих си лодката. Там ти мирката. Брикуар, фулт. Там. Ето тук бити кравите. Или там прасетата. И ето тук селвате храната. И туда по 50. Warp 3. Това е Warp 3. Това са всичките неща. Опа. Аре, пак не. Мръзнем да попадаме вече ларкавите. Ларкави. Така, много ми омръзна. Ще покажа един последен ларк и аз ще избера. Ларк коледно желание. Така, това е място, където можете да напишете 3 свои коледни желания. Така, аз съм си пожелал моето желание. Даже 3 желания. Значи, идвате тук и тук има безплатна книга. Ето, аз съм си взел там от LARPD и тук пишете там първото ви желание какво е, второто какво е, да кажем и третото. И като си го напишете, пускате книгата там и така. Не се знае дали ще ви ги изпълнят. И това беше от мене. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. И до скоро!